Регенс парк с патиците, лебеди, разнообразна растителност. Една интересна патка, огромна. Вау, огромна патка виждам. Самотна. Регенс парк, Лондон, 30 януари 2015 година. Помадрявам всеки ден. Ела патицията ви да. Търсиш ли приятелството? А? Търсиш ли някой моите момиченците? Момченце ли си? Търсиш се другарчето ли? Е? Успокои ли се малко? Хубавица. Хубичка голяма патица. Какъв модел си ти? Е? Патице? Ехо! Хубавицата. Успокои се паточката. Ела откъде? А! Пак се развълнува нещо. Добре, айде чао. Регенс парк, посока зоологическата градина в Лондон. Зоо. Лондон Зоо, Регенс парк. Част от изпита ми за такси. За лиценз за такси. Ей. Пътаручка. Новият е след като в Сан Мориц. Разстоянието е високо, голямо. Височината е различна и те са тук пак. Патиците. Вярно имам аз много. Ей, къде са това? Къде е това видео с патиците ми от Сан Мориц? Трябва да ги намеря. Окей. Ей! Диви гълъбчета. Окей-ка. Красив. Регенс парк. Ето така и ни патици пак. Много красиви. Петерочки? Какво правите ви такава, петерочки? Те пък се надбягат. Има сражение. Нек. Разпределение на територията. Пътерочки, много сте красиви, бе. Я да ги направя няколко снимки, така аз. Пътерочки ще направя снимки. Колко е видеото? О, три. Окей.